господин президент, какво ви докладвах тук за състоянието на пожара? Първо искам да благодаря на кмета господин Христов наистина за изчерпателния доклад за състоянието към момента, но най-вече искам да благодаря на пожарникарите, военнослужащите, горските служители, на стотиците доброволци, на местната власт за това, че в тази изключително сложна обстановка не се допусна загуба на човешка живот. От тук нататък е изключително важно да продължи да се локализира пожара, да се потушат всички огнища и държавата в лицето на своите институции да покаже, че може да бъде координирана, напълно мобилизирана и да бъде в подкрепа на хората от пострадалите. А това ли показва? Да, видяхте ли пропуски? Вижте, в момента все още време за действие. Има време за доклади и за анализ. Но оценката я дават хората. Както тези, които са благодарни, че техният живот е спасен, спасено от тяхното имущество, така и тези, които са фрустрирани, че тяхното имущество не е могло да бъде спасено. Разбира се, че има неща, които трябва да се подобряват. Както виждате, региона на Болярово е типичен пример как когато се мобилизира държавата с цялата си мощ и всички институции работят координирано, може да се потушават най-силните бедствия. Но въпросът е времето, докато това се постигне. Има критично важни часове и дни. Най-добре може да ви кажа, господин Христов, как се развива обстановката, но пак казвам, в момента е време за действие, а не за анализи и доклади. Въпреки, че е време за действие, не се ли политизира прекалено много този пожар? Господин Христов, нека ви отговори за политизацията. Ситуацията е изключително тежка. Както знаете всички вие представителите на БДИТ във всички тези дни, аз малко говорех или почти не говорех, защото бях на терен и беше необходимо да има повече действия, отколкото да се говори. Изключително тежка. В момента е локализиран с оставащи огнища. Първото и много важно според мен беше да има една добра синхронизация в действията на всички институции и да се знае, че само една институция управлява. Тоест това са пожарникарите, които трябва да управляват целият този процес. А в интерес на истината не бяха само те, а имаше и други институции, което така, че това взаимодействие беше много важно. Комуникацията между институциите за навременно овладяване на ситуацията. Имаше в това направление доста пропуски и слабости. Що се отнася до политизирането, заявих го и вчера на много хора. В момента процеса не трябва да се политизира и пожара да се използва за политически цели. Започнаха такива наченки в село Воден с доставянето на определени фургони, на определени лица. Помолях доставчиците с нощи лично. Нека когато решим генерално проблема с 20 фургона за временно настаняване на всички тия хора, тогава да бъдат доставени, тогава да бъдат монтирани. Още веднъж апелирам към всички вас медиите да спре да политизираме. В момента има нужда от много спешна помощ на хората, които трябва да бъдат настанени, временно, които трябва да бъдат устроени. Днес разговаряхме с господин президента, получихме неговата подкрепа, за което също му благодаря в този тежък момент. Той в други кризи е бил при нас, но този район изпада в много тежки ситуации. Минахме през шап, минахме през чума, сега пожари. Наистина природното бедствие беше много жестоко. Господин президент, моля ви, тъй като сте дошъл тук точно за това, нека тая тема все пак да не бягаме от нея, нека да присъства. Политизира ли се този процес? Политизира ли се бедствието, пожарите? Ето чувате мнението и на кмета. Кажете вие какво мислите, важно е в случая. Вижте това, което сподели кмета, както и кметовете на населените места и Воден и Крайново, призва е да не се делят хората. Наистина тук трябва да се намери едно общо решение за всички, защото когато се доставят фургони за точно определени лица, а всички останали имат нужда, това създава напрежение сред хората. И то не малко. Ние обсъдихме как и къде на първо време могат да се намерят фургони, така че хората да бъдат временно настанени. Има голям резерв в това отношение. Знаете, беженските центрове и в Любимец, и в Елково в момента са празни, а те са оборудвани с фургони, които са абсолютно пригодени за първоначално настаняване. Значи е намерено решение. Очаквам наистина това, което обсъдихме и го предлагам на Министерството на вътрешните работи, част от тези фургони да бъдат отстъпени, да бъдат доставени там, където има нужда. Господин президент, пожарите в страната са факт, но може да кажем, че има пожари и огън и в политиката и как ще се разгори този огън в понеделник? Вижте, аз съм дошъл тук, за да се видя с хората,
а не да коментирам предизборните кампании на партията. Моля ви за това разбиране. В понеделник ще говорим за всички необходими политически действия. А приемате ли оценката, пак да се върнем към на господин Певски, че ви няма тук на пожарите, че хората са реагирали бързо, че вътрешният министър е тук? Това сравнение ви едва днес идвате, нали, по негово мнение? Аз мисля, че на дневен ред е справянето с природните бедствия. С политическите бедствия ще се занимаваме на по-късен етап. Връчвате мандата в понеделно? Точно така. Това остава така. Точно така, вече съм го видял. Решихте ли на кой ще предоставите трети мандат, ако бъде върнат? Едва когато изчерпим втори мандат, може да се случи някакво чудо, знаете, обстановката е динамична, тогава ще говорим за третия мандат. И искам да направя един апел към хората, които вземат важните решения. Също така чухте много призиви за консултативен съвет за национална сигурност и така нататък. Има си ясно разписани закони. Законът за защита при бедствия е в сила. Там много ясно е разписано какви са елементите на единната спасителна система, кои ведомства създават организации и подготовка, кои планират, кои изпълняват и много важно, кой контролира целият процес. Нека всички да се изпълняват задълженията по закон. Нека се чува разумният глас на експертизата. Дам пример. Решението вчера на парламента, с което се задължава Министерският съвет да задели средства, те са значителни средства за закупуване на специализирана летателна техника за нуждите на Министерството на вътрешните работи. Дайте се разберем. Това не са автомобили, не са лади, не са автомобили с висока проходимост и така нататък. Това е специализирана летателна техника. Не е въпросът след няколко години да имаме такава техника. Въпросът е, че трябва да има хора, подготвени хора. Един летец за такава техника създава 5 години в училището, военновъздушното училище и после 10 години трупане на нальот и на опит, защото тези екипажи, които летят в момента, те са едни от най-опитните. Това е най-рискованата мисия. Вие сте по-млади и не знаете, но в 2003 година аз съм бил на погребението, когато загубихме ни 17 крайразлог с целия екипаж и пожарникара координатор на борда. Това са много сложни неща. Изискват висша подготовка. Тя се трупа с години. Това трябва да стане най-сетне ясно. И като ме призовават за консултативен съвет за национална сигурност, искам да питам колко съвета още трябва да направя за българската армия и да се чуят най-сетне становищата и предложенията вътре. Защото на всеки един от тези съвети аз съм призовавал първо за хората. За грижата за хората в армията. В момента знаете ли колко екипажа имаме подготвени да изпълняват тази мисия? Имаме два екипажа на Кугър, два екипажа на Ми-17. Знаете ли защо вертолетите не могат да излязат от инспекции? Ами все по-малко инженер-технически състав, който да ги поддържа технически да провежда инспекциите. Трябва да е ясно, аз призовавам, знаете вече от година, не за спешни, за аварийни мерки за привличане на качествени хора в българската армия, която се обезлюдява с застрашителни темпове за тяхната мотивация, задържане, осигуряване, професионална подготовка. Това са много сложни неща. Това е много сложна дейност. И затова нека вместо да даваме стотици милиони за нова летателна техника и да чакаме още 15 години или да внасяме някъде отвън екипажи, това са огромни разходи, нека минимална част от тези средства отидат в военновъздушните сили, в авиобаза Крумово, за възстановяване на техниката. До година да имаме повече вертолети, такива са планирани да бъдат възстановени. И най-вече за хора, разберете, ние оставаме без инженерно-технически състав, без летателен състав. И тук нека да бъдат насочени усилията, защото, както дори господин Христов каза, най-ефективното средство за реакция за първите часове и за борба с пожарите в трудно достъпна пресечена местност, това са хеликоптерите. Пак казвам, нека нашите политици, когато вземат такива решения в парламент и задължават Министерския съвет, на основата на каква експертиза го правят. Призовавам отново да се състои този разговор в съвета към Министерския съвет и
там да се преразгледа това решение, да се преразгледа в комисиите в парламента. Нека съветът предложи на парламента да се го преразгледа. Ние трябва да работим по възможно най-рационалния начин. С минимални средства, максимален ефект. Ще така, се изстрашните ли с хората от селата? Да, отиваме на там. Аз съм тук. Една от причините за моето посещение е и да изразя своята съпричастност на тези хора. Вижте, българинът цял живот гради дом. И загубата на този дом е истинска трагедия. Аз напълно разбирам дълбоката мъка и фрустрацията на тези хора. И именно сега ние трябва да покажем и съпричастност, и помощ максимално бързо и в максималният възможен обем. И това е признак и за държавност, и за зрелост на нашето общество. Апелирам всички към повече съпричастност и помощ за тези хора. Господин президент, анализаторите постоянно гадаят кога ще се появи президентската партия. Ще ги зарадваме. Благодаря ви. Please help support them. Send your donation today. Please help support them. Send your donation today.